Сега вече официално сме с еврото, така че промени ли се нещо в пазара и сега ли е добрият момент? Промени се в пазара и аз мисля, че сделките за инвестиция в момента са много малко. Много малко хора инвестират в имоти. Първо заради това, че видимо пазара се забавя. В първите месеци на годината бройките паднаха с над 25% като брой в сравнение с същия период на миналата година. Съм от хората, които очакват спад на цените, но можем да кажем със сигурност, че купувачите ще могат да договарят добри отстъпки в хода на преговорите. За мен голяма част от купувачите ще успяват да договарят отстъпки между 5 и 10% в хода на преговорите, особено с продавачи, които наистина са решили да продават. Моите очаквания за пазара са този спад на броя сделки да се запази около 20% за цялата година. Това за мен не е нищо драматично, то е по-скоро нормализиране на пазара, успокояване на пазара. Очаквам цените да се задържат около тези, купувачите да са с предимството си да договарят добри отстъпки в преговорите за покупка и така да вървим в посока на един по-спокоен пазар на имоти и кредитиране. При кредитирането също ще има по-малък спад на броя кредити изтеглени тази година, като обем обаче най-вероятно ще успеем да направим обем близък до миналата година заради високите цени на имотите.